Едно дете се отделя от родителя, както родителите често пъти казват, лесно, когато родителя е готов да пусне детето си. И всъщност първата ми провокация към родителя, когато вземе детето си и го води за ръчичка към детската градина, първо да си зададе въпроса на себе си: готов ли съм да те пусна? И всъщност готов ли съм да се доверя, че в детската градина ще се погрижат за теб? Това е важен въпрос, тъй като едно дете се чувства уверено, че отива на място, където ще се забавлява или където ще учи нови неща или където ще изгради приятелства, когато родителят също е готов да приеме, че това е така. Много често родителите са тези, които преживяват пускането на дете на детска градина като изоставяне. И затова първата ми препоръка е родителят да направи своите действия по това да снеме колкото се може повече от своите тревоги към детската градина. Мястото, пространството, учителите, всички от тези неща, които да му донесат на него усещането за сигурност, за да може и детето да вярва, че той е направил най-доброто за него.